Здравейте! Добро утро, момичета! А къде сте, между другото? Какво? Има 7 ключалки на тази решетка. И какво е това? Тези въжета са завързани за тези кофи отгоре. Изглежда, че ще трябва да дръпнем въжето. Добре, Ан, да го направим. Вау! Цяла кофа с Skittles. Не. Вау! Ан вероятно не е очаквала, че в това ведро ще има нещо толкова приятно. Това е цял дъжд от сладки... Да. Рами. Нанси, сега е твой ред. Надявам се и ти да получиш нещо готино. Това изглежда като цяла кофа с жълта боя. Какъв ужас, Нанси! Добре ли си? Чакай, изглежда като ключ. Чудесно! Сега може да опиташ да отвориш един от ключалките с ключа. Да го направим! Проработи! Вау, какво е това? Това е някаква огромна кутия. Момичета, трябва да решите коя ще пъхне ръката си вътре. Добре, нека видим. О, не! Има цяла чиния с ужасни хлебарки. Ан не знае това. О, има хлебарка точно на ръката й. Айде, Ан, можеш да го направиш. Тя извади кола с пълто, заедно с хлебарката. О, не, колко е страшно. Добре ли сте, момичета? Не изглежда да има хлебарки, а наблизо. Нека видим, това пълто трябва да пасне на този катинар. Това е да тръгваме. Чудесна работа, момичета! Вау! Изглежда, че следващото предизвикателство вече е там. Изглежда, че нашите герои ще трябва да изпият 2 напитки. Има нещо много специално в едната напитка. Лошо е. Да, Ан, това е сок от броколи. Поне е здравословно. А какво ще кажеш за Нанси? Какъв прекрасен млечен шейк с ягоди и сладолед. Нанси го изпи бързо, но няма ключ там. Ключът трябва да е в напитката на Ан. Съжалявам, скъпа, но ще трябва да го направиш. Колкото по-скоро го направиш, толкова по-добре. Хайде, още малко. Продължавай така. Изглежда, че има уловка. Това е ключът. Чудесна работа, Ан. Сега момичетата ще могат да отворят още един катинар. Супер. Опа, не. О, ново предизвикателство. Не закъсня. Внимателно, Ан. Не можеш да гледаш толкова ярка светкавица. И така, какво имаме тук? 3 шкафчета. Момичетата трябва да ги отварят поред. Ан получи толкова апетитно мъфинче. Да се отървем от опаковката няма да ни е полезна. Чудесно. О, колко е вкусно. Ан е голяма късметлийка. Сега да видим дали и Нанси ще има късмет. Какво е това странно нещо? Добре, остана още едно шкафче. Трябва да го отворим. Това е сирене с мухъл. Да, има много силна миризма, специфична. Опа, гадост. Изглежда, че момчетата случайно са включили това чудодейно устройство. То превърна парче сирене с мухъл в красиво парче торта. Вау! Тази торта изглежда толкова вкусна. Нанси изобщо не е в настроение да споделя. Чакай, какво е това? О, да, още един ключ. Ура! Следващото предизвикателство. Хайде, Ан! Не се страхувай толкова. О, боже мой! Перфектно! Светкавицата вече свърши. Добре. Хей, какво има в кутията? Плъхове чакат героите. За някои те са най-сладките същества на света, а някой се страхува от тях като от огън. Нанси, бъди внимателна. Могат да хапят. О, не, това изобщо не прилича на ключ. Нанси очевидно се страхува от тези бебета. Гадост. Но Ан ги намира за много сладки. Съжалявам, Нанси, но трябва да преодолееш страха си. Имаш нужда от тази кола с пълто. Ава е! Страхотна работа. Справихте се добре, момичета. Но това не е последното. И така, какво ни очаква след това? Да видим. Добре. Проработя. Поздравления, момичета. Още едно предизвикателство. Отново сламки и отново напитки. Изглежда, че Ан иска да започне първа. Да, много е вкусно, разбира се. Това е Кока-кола. Ан изпразва бутилката си толкова бързо. Но къде е ключът? Дали е в напитката на Нанси? Нанси, време е да опиташ.
Вода с пилешки крака? Какво отвратително нещо! Разбира се, Нанси все още има своята чудодейна машина. Вау, пак проработи. Отвратителната напитка на Нанси се превърна в шикозен коктейл от Starbucks. Блестяща идея. Нанси, такава напитка е много по-лесна за пиене. Така, момичетата ще го получат по-бързо. Ключът, бързай, отвори още един катинар. Да, това е 6-тият поред. Вау, това означава, че остава само последният, 7-ият. Нямам търпение да разбера какво очаква момичетата в следващото предизвикателство. Вау, изглежда като врати. Нанси реши да отвори първа и да, очевидно бързаше. Сега тя има змийска опашка по цялото си лице. Бързо го затвори и да продължим. Ан, ти си следваща. Бъди смела. О, не. Ан е покрита с боя от глава до пети. И отново няма ключ. Не се притеснявай, Ан. Има още една врата. Момичетата ще я отворят заедно. Да, това е ключът. Чудесно! Вие сте такива добри момчета. Побързайте. Трябва да отворим последната ключалка. Да, и я отваряме. Вау! Отворена е. Свобода! Ето ме тук. Ще пуснете ли гейша на самолета? Не е забранено, нали? Разбира се, че не. Представете билета си и минете. Преди това можете да танцувате, но все пак ми покажете билета. О, хайде! Спокойно, ето го. А сега трябва да инспектирам вашите ветрила? Хайде! Изглежда, че са добре. Добре, те са наред. О, благодаря! Можете да се качите на борда. Приятен полет. И ето ме. Той не помисли за факта, че е просто нереалистично да се скрият сладкиши във ветрило, но е много реално да ги сложиш в прическа. Яко, пожелайте ми добър апетит! Беше блестяща идея. Колко вкусно! Може ли да... Защо ме гледаш така? И ти ли искаш? Добре, днес съм добра, така че всеки може да се наслади на сладкиши. Кажи благодаря на добрата гейша. Вкусно! О, имам главоболие от сутринта. Ето билета ми. Предупреждавам те веднага, не можеш да внасяш храна на борда, така че прибери мармаладите си. Сега можеш да минеш. Приятен полет. Здравей! Ще ме пуснете ли на полета? Ще проверя документите. Вау, вие сте лекар. Колко навременно. Имам много силно главоболие. Можете ли да ми помогнете? Да ме прегледате или да ми дадете хапче? Хапче. Боли ли ви главата? Нека видим какво има в кофарчето ми. И ето хапчето. Надявам се да ви помогне. О, много ви благодаря. Толкова съм уморен от тази болка. Чакайте, спрете. Това изобщо не е хапче. Защо ме лъжете? Това са Скитълс. Никакви сладкиши в самолета? Добре. Само не викайте. Тръгвам си. Иска ми се да можех да поспя малко. Здравейте, мога ли да се кача на самолета? Първо трябва да проверя документите ви. И също така съм подозрителен към чантата ви. Може ли да ми покажеш съдържанието му? Лесно, виж. Какво е това? Уф, каква смрад! Не, няма да се занимавам с твоите чорапи. Изнесете тези неща от тук и се качете на самолета възможно най-скоро. Здравейте всички! Идеята ми с мръсните чорапи проработи. Сега изобщо не ми трябва. Нека го изхвърлим. Това означава, че е време да опитаме най-вкусните бомбони Скитълс. Просто прибирай обувката. Просто е невъзможно. Колко вкусно! Сега разбирам защо всички обичат тези бомбони толкова много. Ако нещо, не съм ял нищо. Добър ден! Аз съм принцесата. О, Ваше Величество! Не, вие разпознах. Разбира се. Благодаря, влезте. Радваме се да ви видим на борда.
Разбира се, че сте доволни. А аз съм толкова доволна, че ще се насладя на най-вкусните кит-кат шоколади през целия полет. Много успешно ги скрих. Принцесата трябва да яде по-внимателно, но в момента не ме интересува. Толкова е вкусно! О, боже мой! Толкова е хубаво! Вау! О, боже! О, спри да зяпаш! Ще пуснеш ли дамата на самолета? Закъсняваш. Добре, че избрахте нашата компания. Разбира се, влезте. Благодаря. Стоп! Къде отиде? Не оставяй бомбоните тук. О, не. О, боже! Момичета, здравейте! Какво? Какво има? Само погледни колко много шоколади има! Те са Бонти, Марс, Сникърс, като цяло всичко, което обичам. Добре, толкова е вкусно. Какъв оригинален начин да се пренесат сладкиши. Толкова съм уморен от повтарянето на едно и също нещо. О, хайде! Не можете да внасяте храна в самолета, за това ще ви помоля да оставите сладките в кутията. Сега всичко е наред. Добре дошли на борда. Не мога ли да имам малко лакомства? Какъв ужас! Къде да сложа цяла кошница с шоколадови яйца? Точно така! Дядо ми даде страхотна идея. Защо да не направим така, че шоколадовите яйца да изглеждат неразличими от обикновените? За да направите това, просто трябва да ги потопите в бял шоколад. Точно така! Изглежда като истинско яйце. Сега нека напълним кошницата и да тръгваме. Покажете ми билета си. Би ли могъл, моля? Надявам се, че това ще проработи. Няма да събудим ненужни подозрения. Аз ще намеря билета си веднага. Добре, да тръгваме. Здравейте! Ето билета ми! Всичко е наред. Можете да се качите на борда. Проработи! Време е да опитам моите супер шоколадови киндери. Да го направим. Колко отвратително! Къде е шоколадът? Гадост! Никакви лакомства по време на полета. Поставете чипса в кутията веднага. Не! Сега можете да тръгнете. Не можеш да ядеш закуски? О, не! Какво да правим? Имаме толкова много желирани бомбони. Ни мисля, че имам идея. Защо да не се престорим на музикална група? Никой няма да се притеснява да замени няколко части в китарата и дайрето с сладкиши. Перфектни струни, но са мърляви. Моля? Изглежда, че сте готови. Вау! Вие сте музиканти. Здрасти. Бихте ли искали да изсвирите нещо? Съжалявам, не можем сега. Няма проблем. Тогава мога да свиря. Не съм държал китара в ръцете си от 1000 години. О, не! Нашите мармалади. Мислеше да ме излъжеш? Това не е така. Вземи всичките си неща и се махай от тук. Няма да позволя на лъжци. Ето го моя билет. Ти пак. Никакви сладки на самолета. Остави Скитълс тук и чак тогава минавай. Добре. Какво да правя? Точно така. Шапката ми трябва да ме спаси. И имам по-добра идея. Виж, охранител, имам бомбони. И точно сега ще ти покажа какво е истинска магия. Слагам бомбоните под бейсболната си шапка и сега с едно щракване ще бъдат под бейсболната шапка на Джастин. Не може да бъде. Може. Ето ги бомбоните. Това е много яко.
Сега, Джастин, сложи бомбоните в кутията, а ти, Дейвид, можеш да минеш. Ето моите документи. Добре, благодаря. И аз ще се насладя на сладкиши в самолета. Някой ден ще му отмъстя. Приятен полет.